Добро утро отново. Понеделник сутрин минава 9, така че е време да последваме Георги Георгиев към темата, към която ни води в на твоя страна днес. Съвременните момичета прекаляват с естетическата намеса. Това смятат 3/4 от българите, а 60% изобщо не одобряват корекциите на външния вид. Това показва проучване на агенция Тренд по поръчка на 24 часа. Според пластичните хирурзи и специалистите по корекции обаче, интересът към процедурите се засилва. Кои са най-предпочитаните корекции и къде е границата между естествената красота и намесата на лекарите? Позициите за и против сега. Здравейте! Пациентите, които влизат в кабинетите на специалистите по естетически корекции през последните години, стават все повече, твърдят лекарите. В същото време едва 27% от българите одобряват интервенциите. По-голяма подкрепа корекциите намират сред по-младите и сред нежния пол. Едва 16% от българите посочват, че биха променили нещо във външния си вид. Какъв е профилът на хората, склонни към пълна промяна на визията и кои са най-коригираните части от тялото? Отговорите сега. Освен гърдите, имам и два пъти нос. Това, че аз съм избрала да изглеждам така, си е мой личен избор. Естествената красота е много важна за една жена. Мис Силикон срещу Мис Нация България. За и против естетичните корекции. На който му харесва, харесва. Това е тенденцията, това е новото модерно, това е влечението на младите. Когато ти имаш индивидуалност, дадена ти отгоре, не виждам смисъл да бягаш от нея и да се превръщаш в нещо, в което се превръща масовката като цяло. Джулиана Гани, модел и инфлуенсър. През последните години силиконът и корекциите се превръщат в нейна визитна картичка, а всяка нова интервенция се следи с интерес от хилядите и последователи в социалните мрежи. Помниш ли първата корекция? Да, естествено, че помня. Бях на 21. Исках едно по-така пишно, по-изпъкнало деколте. Колко кубика сложи тогава? По 400 кубик в гърда. Втория път беше по 600 и вече третия път започнах да снимам по списания, билборди, изобщо шоу-бизнес. По 950, т.е. в момента. След имплантите в бюста по пътя към промяната следват и други корекции. Много хора делят така другите на естествена красота и изкуствена красота. За мен такова понятие няма. Въпреки че всяка нейна корекция среща интересът на последователите и не отрича, че се е сблъсквала и с упреци. Който ме познава, знае, че особено за хорското мнение, аз съм доста над нещата. Естествено имало коментари, как може, клечка с огромни, нали, тук бомби, тея шамандури ще те спасят ли, нали, на плажа. Такива, които са по-възрастни, естествено те са друго мислене, но пък в крайна сметка, нали, сега малко как звучи, много не ги питат нито внуците им, нито примерно тези снахите им, които идват вкъщи. Кристияна Рангилова. В света на силикона, ботокса и хиалурона. В нейна визитна картичка се превръща естествената красота. И дори без намесата на скалпела, става трета в света в конкурс за жени без корекции. Не се правя на принципа, но за мен конкурс е от типа на мис силикон. Не съм и в вкуса, не съм и в стила. И съм изключително горда, че всъщност моята титула се свързва с нещо, което е красиво, нещо, което е естествено. Всяка корекция според нея води до загуба на индивидуалността. Всъщност те почват все повече и повече да приличат една на друга. Появяват се шеги от типа на един лекар ли ги е правил. И всъщност това за мен е изключителен минус. Затова е скептична към драстичните промени, но без изцяло да ги отрича. Аз абсолютно подкрепям пластичната хирургия, когато тя има смисъл. Когато нещо обективно не е красиво или то кара човека да се чувства зле, то го комплексира, загрозява го. Аз съм за. 60% от българите не одобряват корекциите на външния вид, показва проучване на агенция Тренд. Аз лично с тия 60% не работя, но ги разбирам. Работя с останалите 40% и тя ги разбира. Доктор Николай Георгиев е сред първите пластични хирурзи у нас. Въпреки нагласите на българите, твърди, че интересът към интервенциите се засилва сериозно през последните години. Факт е, че ми е запълнен графика месец и половина, два месеца напред, показва, че интерес като цяло има. Разказва, че профилът на тези, които търсят помощта му, непрекъснато се променя. И все пак. 70% жени, 30% мъже, 60% софиянци, 40% извън София. Скъпо ли е да се промениш? Не е евтино, но един работещ човек с заплата примерно около 2000 лева
е в състояние да си позволи пластична хирургия. Най-често пациентите му искат корекции на гърдите, устните и носа. Именно тези интервенции обаче срещат и най-силно неодобрение сред българите, показва проучването. Ако започнем с дамите, на първо място е корекция на бюста. На второ място е корекцията на носа и при жените, и при мъжете. На трето място при дамите е оформяне на тялото. Мъжете обаче на трето място акцентират на пениса. Стремежът е резултатите да идват бързо, без оперативна намеса и дълго възстановяване. Затова и истински хит през последните години са така наречените неинвазивни процедури. Най-желаната процедура остава да бъде оголемяване на устните. След това са процедурите, които се извършват с ботокс, с цел намаляване на бръчки, най-вече в горна трета на лицето. След това вече следват филари за оголемяване на скули, долна челюст. На Балканския полуостров стандарта за красота е по-различен от този, който виждаме от Холивуд. Търси се прекалено големи устни, прекалено големи скули, силно изразена долна челюст. Според повечето анкетирани, критериите за красота у нас се налагат от поп-фолк певиците, световните звезди и инфлуенсърите. Потвърждават го и лекарите. Боже, пълно е с хора, които идват със снимка или казват: аз искам най-ди кой си носа или най-ди кой си гърдите. Няма как да отрежеме носа на брат Пит и да ви го дам на вас. Той си е негов. Прави ли корекцията еднотипни жените? Много често. Ето това е ролята на добрия пластичен хирург, за да може да направи самата тебе по-добре изглеждаща. Тия носове, които трябва да си сложиш очила или бинокъл, да видиш, че въобще има нос на лицето, също не са дело на български пластичен хирург. В корекциите обаче лесно може да се прескочи границата, признават експертите. Затова всеки детайл трябва внимателно да се обсъди с лекаря, съветват хирурзите. Първо идват с нагласата: искам 500 милилитра в бюста, и след това виждат, че 350 изглежда добре, 400 изглежда добре, 440 вече има вариант да изплискаш легенчето. За мен е добрата пластична хирургия тази, която не си личи, тази, която не крещи. Много често отказвам устна, която е залепена за върха на носа ти, или да кажем на 2 мм от брадичката ти. За да постигнат търсения ефект, специалистите съветват внимателно да подбираме на кого да доверим новата визия на лицето и тялото си. Наричат се каубой. Тези, които са без специалност, държавата им дава пълните възможности да го правят. Всъщност можем да кажем, че това е абсолютно усъкътяване, обезобразяване. На 20 години някои имат ботокс и никога нищо не им е достатъчно. След интервенция мислят, защо не си сложа по-големи гърди, по-големи усни. Бих искала да кажа на младите момичета, наистина се придържат към своята идентичност, защото това ги прави различни, това ги прави специални. Не е окей на 15, вместо да мислиш какво ще е бъдещето и какво ще работиш, да се чудиш какви по-големи гърди да си сложиш. Ти щастлива ли си в личен план в момента? Да, обмислям по-важни неща така в живота си, но съвсем скоро ще разберете. Сред тях бебе ли е? Да, но когато вече това се случи официално, вие ще сте първите, където ще го обявя. Очаквам и вашите сигнали и предложения за теми. Пишете ни на Facebook страницата и имейла на рубриката На твоя страна.